Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате, днес играем Need for Speed Payback и продължавам от следващия път. Както виждате, тъкмо се върнахме от оная гонка и... Оу май гад! Това ако не е Лина, главата си режа. Тая същата. Ах, фак, къщата ми. Оу, фак, колата ми. А са де? Какво правим сега? Зорим на шефчето. Това шефа ли или някой друг? Не знам, аз вече им забравих имената, се тая. Focus, Mac. Gotta get through this. Find your smile. Той е сам си говори. Hey! Hush puppy! Big fan of your channel. It's Hash Tiger. Tiger selfie. No, here we go. No. Roar! Selfie. Come on, big roar. Roar. Max Ochaya. Get in the car. Какво ще го повози ли? Няма да го прибера жив, обещавам. Добре. Трябва да направим три добри дрифчета. Ами, да се захващаме. Време за втори. Направо продължавам с третия. Ами готови сме, сега какво? Леле, тая кола как дрифтва, мамо! Пълна лудост е. And there you have it. Go again, but like, really go hard. Look, I don't wanna... Customer's always right. Fine. Oh my god. We'll go to my favorite drift run. Това ще стане опасно сега. И ето, че стигнахме. Така. Тук имаме дрифт трио. Трябва да победим. Таргет скоро. Така. Ами да се захващаме. 38 000 точки имаме. Добре. Ще гледам да дрифтвам максимално. Топи чеш не му е добре. О, пак това не го направих добре. Добре, това го продължавам. Тук един голям дрифт с малко бушче. Дръж се, моето момче. Иха! Пак. And finish line! Не знам колко точки направих, но мисля, че го минах без проблем. А тая кола се върти толкова лесно и е доста трудно да държа дрифта, понеже постоянно давам наляво и надясно. Hey, Mac, Captain. It's been a while. It's been a rough 6 months without the old crew. Oh. You're telling me. Mac, Той пит повръща. You know I'm always down. Just like that. You're bored, aren't you? So bored, mate. Is Jess on it too? I'm working on it. Hey, Mac. Did you get a shot of me puking? Work faster. Май ще се съберем тримата отново.
Даунтаун, Силварок. Три през нощта. Оу! Харесва ми. Guys are late. I hate waiting. What? Lady, we're in the middle of a robbery here. Ha! Jimmy! Four? Yeah, we gotta get out of here. Тая е станала престъпник. Just so we're clear, you're paying for two extractions, no matter who makes it out alive. Брей, опасна жена, бе. Ами да бягаме сега! Трябва да караме Джимми до доктора. Добре. Дръжте се. О! Пак полиция. Их, та полиция, бе. Само ми лази по нервички. Толкова това ауди обаче е доста по-стабилно от предишната кола, която карах. Защото най само занасяше. Later and the first time I hear from you, you need something from me? Yes, I... Tyler, seriously, I'm a bit busy right now. Тая садна, Тайлър. Fuck. Тихо са, бе! Не ме издавайте къде съм! Трайте си, не сте ме виждали. А Тайлър на хаоса извъни. Браво, моето момче, харесваш ми. Давай, давай, само още един километър. Сега ще откараме моето момче. Няма да умреш спокойно. Тая пак я от. Абе, жена! Айде, тука сме! А сега пак да бягаме. Полиция, може ли да мълкнете за малко? Не ми харесва, когато ми говорите. Пък и ми вибрира джойстика. Гаделичка ме. Колко? Ей, 2 км има да си побягам. Тая пък като чуе Лина и направо откача. О, не! Пази се! Не е ли по-удобно да си говорят очи в очи? Айде бе, Джес! Знам, че ще се върнеш. Кво се правиш? Аха, ще помислиш друг път. Знам, знам, това е игра. Ще се върнеш. О, още един дрифт! Оле, мале, още един! А-оу! Ей, сега играта загрубя! Добре! Оу, как ме блъснаха само! Let's dance, както каза. Хайде, приятелчета. Да ви видим. Още цели 3 км. Абей, няма да ми блъскате аудито, защото ще ви бия. Далеч от мен. Чакайте, че аз сам се блъскам. Ба-бай! Ба-бай пак! Ох, как се появи пак ти, бе? Разкари се от пътя ми! Тия па! Не се отказа да ме преседат, ама аз нищо не съм направил! Оставих престъпниците! Дайте си работата! Аз съм чист! О, натухали сме! Ахаме и тия дрифтват.
Много ми чудно как знат какво ще направя. 29 секунди, ето го чекпоинта. И следва само още един. Последен. Още 27 секунди. Всъщност то не последен, има още един. Ох, тука въртележка. Натам сме и сега какво се случва? А, и си спирам и ме изгубват. О, да. Добре, ще се срещаме, това е добре. Airfield, следващата сутрин. Джес пристига с нейното яко Ауди. Тавър с неговата несъществуваща кола. Чакай бе, той не умря ли бе? So all we have to do is beat all the Silver Rock Street Leagues and I'm in. Mac will handle the off-road and drift. I'll do the rest. What about the house? Явно са го спасили? Control every dirty deal in town. Well, that's where you come in. They'll have a bulletproof setup. Talk to your underworld contacts, figure out what it is, then we take it out. So, win the race, watch the house burn while we count our piles of cash. Simple. Fame, fortune. Leah Navarro getting what she deserves. You idiots are gonna get yourselves killed without me. Guess I'm in. Yes! Raph? Аз ви казах. You know we can't pull this off without our master engineer. You're so full of it. If you're that desperate, I'm in as well, and you can use my garage, but there are a few conditions. First... Woo! The crew's back together, baby! You fools even have a car? Oh, I sort of lost mine. It's a long story. Seriously? There are cars in the back. Clients who never paid. I'm surrounded by... Nice. Good old 87 Buick. The mod... Така. Да си изберем количка. Тук имаме GNX. Horsepower 275 комчета, Top Speed 230. Тук имаме голфче! GTI 76. Малко по-малко кончета. Така. Да разгледаме малко разликите им. Honda 237. И това са ни изборите. Ами... Да си вземем голфчето. Ето така. Взимаме голфа, пък да видим какво ще правим сам. Good choice. Nothing compared to my rides, but it'll do. I thought all you did was tune them up. All right, you just earned yourself an ass kicking. Какво са? Ще трябва да се състезаваме с Рафли. Леле мале. Са ще го видим. Раф, братле, не знам защо трябва да те бия, ама... Щом се налага? Олеле, мале... Той е много дърп обаче. Раф! Ай, читва пък, аз ще читвам. Хи-хи! Go Power! Давай, бебче! Уу, това дигна 200 край, ще се разгуби. Всеки момент просто ще се разглобя. А тук имаше джъм. Дай. Леле, тоя дрифт ще го направим ли? Ще го направим много ясно. Равчо доста изостана. Това ще бъде лесна победа. Само не знам защо си говорим докато се състезаваме. Интересно. Дай му! Пак се състезам по някакви терени, които не ги знам. Изгубени от човечеството. Чакайте, може да се мина от тук. О, да. Малко чойт. Няма лошо. А той, и той ще трябва да мина. Аха, добре. Дай голфче! 500 метър и мейнинг и ще финишираме първи! Уху! Първа победа на голфчето!
Skill always wins over raw power. О! Имам три карти. Коя да отворя? Та посрата. Супер. Ами... Да го слагаме. Which one are you going for, Mac? The Land Rover 110. Whew. They haven't changed the shape for decades and for good reason. Така. This thing, the W. Тук имаме две коли за офроуче. Land Rover и Subaru. Ще избера Subaru-то, така че да го купуваме. Looks like I can walk faster than that thing. Време е за тест срещу моята приятелка Джес. Ох, ма тия коли ми го пречиха. Тя с нейната S5-ца в началото естествено ще ме скъса, ама няма как иначе. Сега ще видим накрая какво ще стане. Не бързай да летиш. А така! Аз съм по офроуда. We get a mega payoff and get to kick Navarro's ass. What's not to like? I know you, Mac. It's not. Хайде! Остана Лина, а Лина пък аз. Джес, малко ви пообърках. After we split, I had nothing. Doing odd jobs for cash. Gambling if you know you're gonna win. You got your own thing, Jess. You don't need us. Why are you? Ох, ох, ама тук много подскача тази кола, бе. Абе, Джес, къде отиде, бе? Ние нали уж се състезавахме, пък изведнъж май сам се състезавам. И това го правя просто за време. Нямам идея. О, ето я, тя е пред мен. Как бе? Изчезни. Изчезни. Трябва да го спечеля. Ето го. Финишчето ми. Бум. 1:31. Сега, какво ще спечеля? Имаме ли картичка отново? 28 000. Найс. Така. Точки от евента и имаме 3 карти. Този път ей тази ще отворя. И... Оооо, да. Спечелих си хет. Ами хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъде живяхте. Бай-бай!